Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Ето основните теми до 20 часа. Продължават серията скандали, които властите в България произвеждат сами. При това в изключително чувствителните сектори на националната сигурност, на екологията, на свободата на медиите. Първо, разбира се, за свободата на медиите. Комисията за така наречената гражданска конфискация, КОМПИ, обяви днес мотивите си да запорира имоти и акции в капиталовия дневник на издателя Иво Прокопиев и на съпругата му Галя, която ръководи двете опозиционни медии. Сензационното е това, че КОМПИ се мотивира с обяснение, че приватизацията на завода Каолин през 1999 не била законна. Това обаче влиза в пряк сблъсък с триинстанционно решение на Върховния касационен съд, че сделката е законна. Явно цялата история опира до това, че се прави опит за натиск върху независими медии. Този факт даде основание на десните партии да заявят, че в България се установява сходен на путинския модел. Втората серия от скандали опира до националната сигурност. Ако в Македония Любчо Георгиевски, знаете, лидерът на ВМРО ДПМН е подаде оставка, след като неговата партия падна от власт заради скандала с незаконните подслушвания, които доказаха грандиозна корупция. Това в Македония. В България обаче няма последици от разкритията за незаконни подслушвания, които изнесе пред Народното събрание Бойко Рашков. Това може да бъде, впрочем, основание за въвеждане и завеждане на ново дело пред Европейския съд по правата на човека, защото липсата на реакция на съобщението от Рашков пред депутатите, пред МВР, пред ДАНС и пред Правосъдното министерство показва, че не се прилагат мерките за контрол над специалните разузнавателни средства, мерки, които произтекоха от дело в Страсбург срещу България през 2007 година. Това дело беше всъщност причина за създаване на Националното бюро за контрол на специални разузнавателни средства. Защо беше обвинен в политически пиар от главния прокурор Цацаров? Защо ГЕРБ го заплаши, че няма да му поднови мандата? Кой как използва подслушването на магистрати, политици и журналисти в България? Откъде намира сили да се изправи срещу най-могъщите видими и невидими сили в България? За това ще говоря с Бойко Рашков тази вечер. Добър вечер, господин Добър Рашков, вечер. И благодаря, че сте с нас. Впрочем, ако сте загубили нишката, какво става с покупката от България на нов боен самолет? Това не е случайно. Знаете, президентът Радев летя с френския Рафал и каза, че не е лошо и той да бъде включен в офертите, въпреки че е много скъп изтребител. Бойко Борисов повтаря, че трябва да се купува оръжие за всички видове родове войски, не само за авиацията. Междувременно 800 милиона лева отидоха за българска фирма, която не е построила нито един боен кораб. Военният министър, националистът Каракачанов, съобщи, че 81 милиона долара ще бъдат дадени на руския концерн МиГ, за да ремонтира българските самолети от съветско време. Всичко това беше коментирано от военния експерт Валери Рачев в Денят в 13, който беше безпощаден в оценката си. Той каза, докато не работят в синхрон така наречените олимпийски кръгове в управлението на армията, докато има поправени докладни за покупки на оръжие и неразбиращо политръководство, оценката на НАТО за България ще бъде несериозни сте. Третият скандал е свързан с екологията. След като вчерашното обществено обсъждане на плана за управление на Пирин и на концесията за Юлиан се провали, а участващите министри и бивши и сегашни казаха, че искат не само втори кабинков лифт, но и стотици километри нови писти. Властта днес даде заден ход в навечерието на утрешните протести в защита на Пирин и в крайна сметка властта се отказа да променя за сега концесията на офшорната фирма Юлен. В Денят в 13 бившият екоминистър Юлиан Попов изпревари решението на правителството и каза, че позицията първо да го минем през гилотината, после ще обсъдим въпроса, е нелепа. Освен това, Софийската община започна да обявява първи мерки срещу замърсяването на въздуха в града. Ще говорим и за това. От бизнес темите трябва специално да бъде отбелязано поскъпването на суровия петрол и на природния газ в резултат на две аварии. Прекъсването на петролопровод в Северно море и експлозията в газовия хъб Баумгартен. Но най-интересна е продължаващата финансова революция. Биткоинът направи триумфална премиера с фьючерсни сделки на Чикагската борса. При това ръста на криптовалутата продължава, въпреки предупрежденията най-вече на банкери,
че става може би въпрос за силно наценен и спекулативен актив, който може да бъде използван за пране на пари, за финансиране на терористични акции и на всякакви други грехове, разбира се. Дали за това не се крие притеснение от дълбока промяна на монетарния свят? За всичко това ще говорим малко по-късно, пряко с финансиста Бисер Манолов. Две думи за времето. Време. Диел Спорт. През нощта ще бъде предимно ясно. Минималните температури между минус 2 и плюс 3 градуса. Утре ще бъде предимно слънчево. Сутринта в западните райони на Дунавската равнина и на места в Тракия ще бъде мъгливо и там дневните температури ще останат малко по-ниски. По-късно през деня от запад облачността ще започне да се увеличава. Максималните температури утре между 11 и 16 градуса. В планините ще бъде слънчево. Максималната температура на височина 1200 метра ще бъде около 9 градуса, на 2000 метра около 4 градуса. Време. Диел Спорт. Ето и състоянието на живо на замърсяването на въздуха в София според доброволната система за мониторинг Air Sofia Info. Интересното е на този фон да ви кажа, че Софийската община днес след обед най-сетне започна да предвижда мерки при тежко замърсяване, като например повишаване на таксите, зелената зона, безплатно използване на буферните паркинги и намаляване на калните строителни камиони в града.